Ти не знаеш ли? Знам, че има такова дърво, ама още не съм намирал байома. Аз съм го намирал. Добре. Як е. Има само акациево дърво, кое му е якото. Да, ама животни, знаеш колко има. И той дърво акацията е много гаден цвят. Много го мраза акацията аз. Шо? Защото има гаден цвят. Мене пък ме кефи. Мене пък не. Този цвят ми е много гаден. Им чупа кръшките. Не, та изям конче! Та изям кон. И мисля това да бъде за епизода. Та изям кон, ай бъбъ. За епизода. Не го слушайте. Бъбъ за епизода, кон. Ай Да бъбъ. изкопам този кол. Къде е коня, бе? Кой ме стреля? Аз ще му убия, бе. Спъни, бе. Спъни, бе, конче. Ома гъма, той танка ме стреля и аз се опитвам да убия танка с патрони. Чао.